Следвайки тази формула, ти ще бъдеш вдъхновен да предприемеш поредица от действия, които ще те отведат на правилното място, ще те срещнат с правилните хора и ще отключат нови възможности пред теб, за които дори не можеш да се сетиш. В това видео ще говоря за формулата на Башар. Това е една формула, която може да ти помогне да имаш по-щастлив и по-пълноценен живот, изпълнен с много радост, вдъхновение и щастие. Ще се постарая да обясня тази формула подробно от няколко различни гледни точки, за да можеш и ти като мен да я разбереш и приложиш успешно в живота си. Накратко, формулата на Башар гласи: във всеки момент действай воден от своето вдъхновение по най-добрия начин, на който си способен, без да настояваш на определен резултат, като през цялото време оставаш в позитивно състояние, без значение какво се случва, и редовно изследваш негативните си убеждения и ги трансформираш в позитивни. Следвайки тази формула, ти ще бъдеш вдъхновен да предприемеш поредица от действия, които ще те отведат на правилното място, ще те срещнат с правилните хора и ще отключат нови възможности пред теб, за които дори не можеш да се сетиш. И така, първата стъпка от формулата е: във всеки момент действай воден от твоето вдъхновение. На първо място трябва да разбереш, че чувството на вдъхновение или въодушевление е физическото проявление в тялото ти на вибрационната честота, на истинската ти същност, на твоят висш аз. Твоят висш аз комуникира с теб чрез позитивни чувства като любов, страст и радост. Когато изпиташ едно от тези усещания, знай, че това е съобщение, идващо от висшият ти аз, който ти казва, че ти си на правилния път. Също така, когато говорим за това да предприемаш действия, воден от своето най-голямо вдъхновение, разбери, че не е нужно най-голямото ти вдъхновение да е под формата на голям проект или кариера. Когато става въпрос от това да действаш воден от своето вдъхновение, от твоето най-голямо вълнение и страст, се имат предвид много прости ежедневни действия. Тези малки избори, които имаш възможност да направиш и спрямо които можеш да предприемеш физически действия. Нещо толкова елементарно, като да почетеш интересна книга, да отидеш на обяд с приятел, да се чуеш по телефона с някой, да си вземеш следобедна дрямка, да отидеш на разходка в парка и т.н. Да, да си полегнеш за малко също може да бъде форма на вдъхновение. Избери това нещо, което ти се струва дори малко по-привлекателно от всяка друга възможност в този момент. Това, че нещо ти се струва по-привлекателно, е знак от висшия ти аз да предприемеш това действие първо. Една поредица от вдъхновения, организирани чрез синхроничности, е начинът, по който тази твоя висша част ти показва редът, по който трябва да действаш спрямо всички налични възможности. И това нещо, което те вдъхновява най-много и спрямо което имаш най-голяма възможност да предприемеш физическо действие, е първото, което трябва да направиш. Когато действаш по този начин, това ще доведе до по-големи и по-големи и по-големи видове вдъхновения и въодушевления, идващи при теб в различни форми. И колкото повече го правиш, толкова повече това, което те вдъхновява, ще става все по-очевидно и по-ясно за теб. Предполагам, че ти гледаш това видео сега, защото това е нещо интересно и вълнуващо за теб, нали така? Искаш да научиш повече за това как да подобриш живота си. И когато това видео свърши, ти ще имаш различни възможности за други неща, които можеш да предприемеш. Като да речем, може да си вдъхновен да изгледаш още едно видео, или пък да отидеш на фитнес, или пък да пратиш съобщение на стар приятел, с който не сте се чували отдавна, да се запознаеш с новите съседи, да си запишеш час за фризьор, да излезеш на разходка с кучето или нещо друго от списъка ти с задачи за деня. Това, което трябва да направиш, за да активираш формулата, е да разглеждаш всички тези възможности и да избереш
да действаш спрямо тази, която е по-вълнуваща от всяка друга налична в този момент. Дори да е съвсем малко по-вълнуваща от всички останали. Това е твоят знак, че трябва да предприемеш действие спрямо това нещо. Първо. Защото въодушевлението е пътят, по който висшият тя те насочва да поемеш в посоката, в която е организирал най-подходящите за теб във всеки момент от твоя живот срещи обстоятелства и те ще се проявят в ежедневието ти под формата на синхроничности. Синхроничностите са привидно случайни случки в твоя живот. Като, например, това да срещнеш случайно даден човек, който да ти даде важна информация, която да отвори нови възможности пред теб, за които преди не си подозирал. Но в живота ни няма случайни неща. Всичко, което ти се случва, е една много добре организирана хореография. Една оркестрация, създадена от твоя висш аз, с цел да обогати живота ти. И именно твоето вдъхновение е това, което ще ти покаже точно в какъв ред и кога е нужно да правиш нещо. И разбери, че ако нещо не бъде направено в този ден, значи не е било необходимо да го направиш тогава. Вдъхновението ти ще ти покаже следващото нещо, което е нужно да направиш. Затова следва интуицията си и не се колебай да направиш решителна крачка напред, когато почувстваш дори най-малко вдъхновение. Много често хората се питат: как мога да получа знак от висшия си аз? Как да се науча да общувам с него? И как да се науча да разпознавам информацията, която ми изпраща? Аз не успявам, сигурно е много трудно. Всъщност е много лесно. Запомни, че точно това чувство на вдъхновение е начинът, по който висшият ти аз комуникира с теб. Всеки път, когато изпиташ вълнение, страст или вдъхновение, това е именно комуникация от висшия ти аз. И понеже висшият ти аз живее на по-висока вибрационна честота от твоята, начинът, по който взаимодейства с теб, не е с думи, а с позитивни чувства. Висшият ти аз не е отделен от теб. Това пак си ти, но една твоя по-висша част, която вижда всичко като от върха на планината. Висшият ти аз съществува в едно по-високо измерение, където няма концепция за време. И от тази перспектива той има възможност да наблюдава всички времеви линии и да организира най-благоприятните ситуации за теб, като те насочва към най-оптималния път за теб в тази реалност. Висшият ти аз никога няма да те подведе, защото ти не би прецакал себе си, нали така? Всеки път, когато не чуеш посланието на висшия си аз, приличаш на някой, на който негов близък му крещи: не натам, ще паднеш дупката, заобиколи! Падна. Нищо да е, хайде, ставай. Висшият ти аз никога не те осъжда, не ти се подиграва и не те критикува. Защото те обича безусловно и винаги ще те напътства по пътя ти на тази планета. Въпросът не е дали те подкрепя, а дали ти чуваш насоките му. Така че всеки път, когато решиш да действаш спрямо това, което съдържа най-голямо вълнение за теб, това означава, че ти обръщаш внимание на посланието от висшия ти аз, който по този начин ти подсказва: сега направи това, а после направи онова. От неговата перспектива това е редът, по който нещата ще работят най-добре за теб. Когато действаш спрямо това вълнение, по най-добрия начин, на който си способен, без никакво настояване за резултата, оставайки в позитивно състояние през цялото време и редовно трансформираш негативните си убеждения в позитивни, това е всъщност начинът, по който ти отговаряш на висшия си аз. Предприемайки тези физически действия, ти му казваш: чувам те ясно и ще действам в тази посока, знаейки, че ти ме водиш по най-добрия път за мен. Аз и ти сме физически същества и е нужно да предприемаме физически действия, чрез които да демонстрираме желанието си да получаваме информация от висшия си аз. Както един велик българин е казал: дела трябват, а не думи. Делата ти имат много по-голяма стойност за висшия ти аз от думите и мислите ти.
може да научиш повече за силата на физическото действие в това мое видео. И когато предприемаш физически действия, висшият аз разбира, че ти чуваш и изпълняваш неговите насоки. И под формата на чувства като щастие, радост, вдъхновение и въодушевление, той ще продължи да ти дава още повече идеи, спрямо които можеш да предприемаш действие. Но, ако не обръщаш внимание на сигналите и ако не правиш нищо в посоката на вълнението, което висшият аз ти изпраща, той защо да ти дава повече знаци? Защо би ти дал повече насоки, след като ти не следваш тези, които вече имаш? Би било безсмислено. А висшият аз ще знае, че си готов да получиш повече, когато демонстрираш с действията си, че го чуваш, разбираш и следваш напътствията му. Така ще започнете един диалог. Висшият аз ще ти дава насоки чрез твоето вдъхновение, а ти ще му отговаряш чрез твоите действия. Това ще създаде един кръговрат, един непрекъснато усилващ се цикъл, който с времето ще се разрасне в такъв мащаб и ще генерира такава сила и инерция, че ще ускори всички събития в ежедневието ти. И ти ще заживееш един динамичен и пълноценен живот, изпълнен с радост и удовлетворение. Обаче, е хубаво да си дадеш сметка, че понякога може да сбъркаме своето притеснение с вълнение. Затова е много важно да си сигурен, че поради ограничаващи убеждения ти не бъркаш тези две емоции. Това е отрешаващо значение. За съжаление, повечето хора не искат да изследват по-обстойно притесненията си, поради страх от това какво могат да открият, ако се задълбочат в тях. И много често те прикриват притесненията си, игнорират ги, преструват се, че не са там. И въпреки, че всъщност някой може да изпитва безпокойство, той може погрешно да го интерпретира като вълнение. И обратното. Вълнението може да бъде интерпретирано като безпокойство. Например, ако не си запознат с негативните си убеждения и подсъзнателни страхове, ти можеш да интерпретираш една покана за работа в чужбина с страх и притеснение, защото подсъзнателно не вярваш, че можеш да се справиш сам в чужда държава. Докато всъщност оригиналното чувство, идващо от висшият аз, е било на вдъхновение. Той е искал ти да направиш тази крачка, защото е знаел, че това е най-добрата възможност за теб в този момент. Но ти си пречупил неговото послание през твоите негативни убеждения, че може би няма да се справиш, и в резултат на притеснението, което си изпитал, си се отказал да предприемеш действие. Затова трябва да си много честен със себе си, за да можеш да различиш едното усещане от другото. Има огромна разлика. Едното е емоция на радостно вълнение, идващо от висшият аз, а другото е негативна мисъл, която ти разказва ограничаваща история за теб, идваща от ума ти и създаваща емоция на притеснение. Сега разбираш ли защо е толкова важно да си наясно с убежденията си? Ще говоря подробно за това в петата стъпка от формулата. Накратко, въодушевлението е положителна емоция, която повдига вибрацията ти, така да се чувстваш по-добре. Безпокойството е емоция, която понижава вибрацията ти, тя те свива и потиска. Тази емоция е предизвикана от негативни убеждения. Така че, следвай само емоции, които те карат да се чувстваш добре. И ако нещо не те кара да се чувстваш добре, не го прави, а разбери защо се чувстваш така и дали това чувство не разкрива ограничаващо убеждение, което имаш. Често, поради негативни убеждения, базирани на страх от това какво би могло да им се случи, ако направят това, което им се иска, много хора не са склонни да предприемат действия спрямо въодушевлението си. Сигурно си чувал някой около теб да казва: много добро не е на добро. Или, ако всички правим само каквото ни е кеф, то ще настане пълен хаос. Това са примери за негативни вярвания, които възпрепятстват хората, които ги имат, да следват своето вълнение. Те си казват: ако следвам въодушевлението си, нещо лошо може да ми се случи. Или ще загубя нещо, или хората ще ми се смеят, ще ме одумват, ще ме отхвърлят, няма да искат повече да ми бъдат приятели, всички ще му оставят и прочие. Затова е много важно, както преди малко казах, да си наясно в какво вярваш, за да не потискаш въодушевлението си и да не се страхуваш да го следваш, само защото имаш подсъзнателни ограничаващи вярвания.
Разбери, че в най-чистата си форма въодушевлението по дефиниция не може да съдържа нещо, което може да създаде отрицателно преживяване за теб. Просто не е възможно. Не забравяй, че въодушевлението ти идва от твоя висш аз, а твоят висш аз никога няма да направи нещо, което не е в твой интерес. Никога. Той е част от теб и винаги, в 100% от случаите, те води към най-доброто за теб. Висшият ти аз е твоят най-добър приятел и никога няма да те подведе. Така че му се довери напълно и вярвай безусловно, че следвайки своето въодушевление, ти винаги вървиш в правилната за теб посока. С това завършва моето обяснение на първата стъпка от формулата на Башар, която гласи: действай воден от своето вдъхновение. В следващото видео ще разгледам втората част от формулата, която ни приканва да го правим по най-добрия начин, на който сме способни. Ако искаш да се научиш да разбираш и прилагаш тази формула още по-добре, в описанието под това видео има линк към онлайн обучение за формулата на Башар, което провеждам. Там навлизам в още по-голяма дълбочина относно стъпките и давам полезни практически упражнения. Може да се включиш по всяко време. Ще се радвам да те видя там. Благодаря и до скоро!